Здравейте! Днеска излезахме навънка, но беше много студено и си облечахме ягетата. Баща ми си забрави телефона вкъщи. Не в истинската ни къща, а в тая къща, дето сега този блок. И днеска виждате ли, че има много облаци? И днеска мислихме да излезем в някой парк. Ой, чакай, че той се върна. И малко прекъснахме видеото, защото някой не звънеше, но няма нищо. Автобуса ни отива и затова трябва да отиваме бързо и затова малко ще спрем. Тами, импосъл да. Амна, амна съм джаба, тами. Дамин, кажи здрасти. Много духа вятър. Ще издуха напред. В Корея по принцип е много ветровито. В Корея всички сезони е много ветровито. А ние попаднахме тук на някакво такова място, където е отворено и много духа вятър. Ето го парка! Леле, колко неща има. Why is it empty though? It's huge. Чакай ни! Adventure Kids Park. Доста е високо. Ето това е огромното чудо. Големичко е. Искам и аз да пробвам, ама не може за големи. Не дават на родителите да се забавляват явно. Много е забавно тук, обаче е голям студ днеска, много ветровито, така че отиваме в тази част, която е вътре. Ето това е вътрешната част. Ханбе, о, окей. Окей, номер 8. Това е сигурен въпрос. Сигурен въпрос. Това е страви. Няма стълби. Няма стълби. Да, има тази. А тя вярно излиза от втория етаж. Добре, айде да ходим на втория етаж. Тук сме. Боси. Вау! Ха
Май тук ще ти хареса повече. Пързалката е това. Уоу. Отказа ли се? Не, не се отказа. Слизай надолу първа. Защо? Защото аз ще се пусна. А ти трябва да стоиш по стълбите. Ние се сапа тук горе ще седнеме. А когато сме тук горе, трябва да сме с тебе, обаче долу може и сам. Така казаха. Добре. Защото тук е горе за по-големи деца, затова трябва горе да сме с тебе. Така че ти се пусни и нали пак ще дойдеш да. По стълбите. Аз те чакам тук. You go to the toilet. Джей иска да ви каже нещо. Say it again. О, тами наса? Тану раста? I said I am happy to be in front of the camera today because my eyebrows are symmetrical. Shall we explain why Korean guys draw their eyebrows first of all? not everyone, but it is but it's getting more common and common. Корейските мъже и жени, всъщност жените може би повече от мъжете, си рисуват веждите, защото техните вежди са много светлички. Ето, покажи, ето виж, Дамин. Ето. По-светлички са ето тук веждите. И затова корейските мъже и жени си дорисуват веждите, запълват ги, за да са по-силни. Говорихме се за една много интересна тема с Джей, решихме да запишем видео. Наскоро гледахме един сериал, I'm talking about the drama, what was the name? Of the drama with the education. Ilta Scandal, but in English, I think a crush in... I don't remember. Ще сложа заглавието тук някъде, защото не знаем на английски, но сериалчето е за образователната система в Корея и по-точно за това как майките на, може би, по-богатите ученици, като цяло майките в Корея, много-много силно натискат децата си да учат и да се справят добре с оценки в училище, с изпити и да са първи. Винаги трябва да са първи, винаги трябва да са най-добри и стресът е огромен за учениците, особено в гимназията. Този сериал ни накара да се замислим. What were we talking about? Basically, there are many reasons. It's not just one reason that Korean society is so competitive. The first reason that we really want to, what we really care is about our financial status. In Korea, our financial status is really important because depending on how much money you have, your life quality is different, especially after you get retired. If you don't have enough money, then yeah, your life will be miserable. Главната тема, която подхванахме покрай този сериал, е, че в Корея много, много ги е грижа за... Всичко се върти около това колко пари имат. Защото смятат, че... Не? Тамина, ури, оди са аста? България. Я, Бургария, чая гетта. Ани, Бургария ова таро исто. Таро исто. Не. Не. Филиппинезо. А. А. Йонго하고 딱깔로. 네, 지금 영어, 불가리아어, 한국어 네, 다 해요. 네. 그죠? 보복이다 보복. 송혜교가 보복하는 거 아니야? 네. 그거요? 거기에 맛이 갔어. 그럼 뜨니? 영어?